Здравейте, казвам се Стела. Днес ще ви покажа всички възможности на Ringostat смартфон. Това приложение ще спести около 5 работни часа на месец на всеки от сътрудниците ви и ще ви позволи да увеличите шансовете си за успешни продажби. Да започваме. Първо ще разгледаме какво има в горното меню. Приложението може да се прибере, да се прикрепи към определена страна на екрана вляво или дясно, да се затвори. Ако имате проблеми с интернета или микрофона, съобщение за това ще се появи тук. Панела отдолу има раздели, за всеки от които ние подробно ще разкажем след малко. Това са Messenger, история на обажданията, интерфейс на обажданията, в който се намираме сега, информация за клиентите на сайта и телефонен указател. Нека разгледаме как работят обажданията. Има 3 варианта как да наберете номер. Копирате номера и го поставяте. Използвате цифрите на клавиатурата на Ringostat смартфон. Най-бързия вариант. Просто кликате на номера, който е написан във всеки сайт. Също така може да се обаждате директно от CRM системата. Например, от профила на контакта, в който е номера на клиента. Както виждате, Ringostat смартфон е разработен така, че не скрива важните полета от CRM системата, ако приложението е закрепено отдясно. При входящо обаждане виждаме показващото се съобщение за него, даже ако Ringostat смартфон е минимизиран. Преминаваме в Ringostat смартфон и веднага виждаме номера на клиента. При клик върху прозореца се отваря по-подробно меню. Какво може да направите с обаждане? Да го приемете, да затворите, да създадете контакт, да прехвърлите обаждането към колега, да му спрете звука, събеседника ви да не чува какво говори мениджъра, да поставите на изчакване. Ако натиснете на бутона пауза, клиентът ще чака на линия. Също така може да избирате между 2 обаждания. При това активното обаждане остава на изчакване, а това, към което преминавате, става активно. При желание дори и всички обаждания може да поставите на изчакване. На изчакване едновременно могат да бъдат поставени до 5 входящи и изходящи обаждания. Има ситуации, когато обаждането е получено от един мениджър, но въпросът на клиента може да бъде по-добре решен от друг. Или потенциалният клиент случайно се е обадил в отдел продажби, но му е било нужно да се свърже с отдел счетоводство. С помощта на Ringostat смартфон, обажданията бързо и лесно могат да бъдат прехвърлени. За целта има 2 варианта – стандартен и прехвърляне с изчакване на обаждането. Стандартният начин е подходящ, когато обаждането просто се пренасочва към някой друг, без каквито и да е било допълнително действие. За целта, по време на входящо обаждане, кликате на бутона с слушалка и стрелкичка. Виждате меню, от което може да изберете сътрудник или отдел. Имена и названия могат да се въведат в полето за търсене. По подразбиране се показват само тези, които в момента са онлайн. При желание може да се махне тикчето. Също така може да филтрирате сътрудниците по отдели. След като изберете отдел или колега, кликвате върху 3 точки и избирате прехвърли обаждането. Случва се така, че преди да прехвърлите обаждането, трябва първо да поговорите с колега или с друг отдел, например, за да опишете набързо въпроса на клиента или да предупредите за някакви важни нюанси. А за целта, кликнете върху обаждане до конкретния колега и се свържете с него. Клиентът през това време ще слуша приятна музика. След това може да го свържете с мениджъра. Влизаме в регистъра с повикванията. Той се разделя на 2 прозореца – Моите обаждания и пропуснати обаждания. Моите обаждания. В този раздел са добавени всички обаждания, които сте направили именно вие. Тук виждате статуса на обаждането, телефонните номера, продължителността на разговора, времето, когато е направено обаждането. Кликайки на 3 точки, виждате допълнително меню. От него може да се обадите, изпратите SMS, прегледате информацията в Insider, за това ще разкажем по-нататък,
Или, например, да копирате номер. В раздела с пропуснати повиквания се отбелязват всички обаждания, на които мениджърите не са отговорили и не са върнали обаждане към клиентите си. В този списък вие може да видите номера на клиента, времето, когато е постъпило обаждането. Вместо продължителността на разговора, под телефонния номер е показано името на схемата за преадресация. Пропуснатите обаждания се показват и в раздела Моите обаждания, ако това обаждане сте пропуснали именно вие. Такива обаждания се визуализират с червен цвят. Успешното обаждане е в черно. Влезте в телефонния си указател. Тук може да видите раздел Сътрудници и отдели. Да започнем с първия. Най-отгоре виждаме търсачка, която може да въведете имената на колегата си. По подразбиране ще видите само тези, които са онлайн, но ако искате да виждате всички, просто махнете тикчето. Също така може да натиснете на филтъра, за да изберете сътрудник от определен отдел. Тук може да видите списък с колегите, откъдето може да изберете име и фамилия, така както сте ги добавили при създаването на раздел Сътрудници в Ringostat. Вътрешният номер на колегата си. По този номер клиент може директно да се обръща към определен мениджър, набирайки този номер в гласовото меню. При клик върху трите точки да се обадите на колегата си, да видите допълнителна информация за контакт, SIP акаунт, телефон, електронна поща и други. Във второто меню ще видите списък с всички отдели. Кликайки на трите точки, може да позвоните на всички сътрудници от избрания отдел. Нека разгледаме как да общуваме с потребители от различни месенджери в един интерфейс. За целта трябва да отидем в раздел Messenger. Тук може в един прозорец да обработите съобщения от клиенти, които ви пишат в Telegram, Messenger, Facebook или Viber. Още преди да сте влезли в самия раздел в панела с задачи, може да проследите колко съобщения имате на изчакване. А отгоре може да видите броя на всички съобщения, новите и получените у вас в процеса на работа, които очакват вашия отговор. Току-що е писал клиент. Ето виждате пуш съобщение за това. При натискане на Вземи разговора, вие виждате всички чатове, които очакват вашия отговор. По всеки чат се вижда последното съобщение. Ако до чата има отбелязване в червено, значи последното съобщение е било от клиента. Иконата на Messenger показва къде ви е писал клиент. В нашия пример това е в Telegram. Преминаваме в чат с клиента. Тук можете да отговорите, да видите предишните чатове с клиента, да поискате телефона на потребителя, да видите информация за клиента от инсайдър, да затворите чата, да се върнете към списъка с всички чатове. Статистика по закрити чатове с клиенти също може да видите в отчета на Ringostat, който се отнася за Messenger. Избирайки дата и време, може да прочетете всеки чат. Данни за клиента може да видите още преди да сте приели обаждането. Така веднага ще се ориентирате как да построите разговора. Също така, това ще ви позволи, така да се каже, да прочетете мислите на клиента, а това ще увеличи шансовете ви за продажба. Ето, на нас ни се е обадил клиент. Хайде детайлно да разгледаме какво знаем за него. Името му, потребителят, е бил добавен в CRM. Телефонният му номер. Виждате бутон за преминаване към профила му в CRM системата. Местоположението му, типа на браузъра, операционната система, устройството. Брой обаждания за последните 14 дни. Периодът може да се промени от настройките. Последната страница на сайт, която е посетил клиента и колко време е прекарал на нея. Брой посещения на сайта. На останалите метрики ще се спрем по-подробно. Източник. В нашия пример това е Google. Именно оттам е дошъл клиента на сайта ни и ни се е обадил. Тук може да бъде Bing или Facebook. Канал. Това е пътят, от който е постъпило обаждането. В нашия пример потребителят е дошъл от CPC. Реклама в Google. Тук може да бъде, например, имейл, органичен трафик и други.
Така вие приблизително виждате през какви канали клиентите ви намират. Рекламна група. Ако потребителят е дошъл от реклама. Така може да видите рекламната група промоции, което означава, че човекът едва ли разчита на скъпа покупка. Ключова дума. Ако потребителят е дошъл на сайта ви през реклама, така може да разберете какво е търсил. В нашия пример, човекът е търсил именно рингостат. Така може да разберете, че това е горещо обаждане. Все пак, потребителят знае за нашия бранд. От това мениджъра вече знае с какво да започне разговора и как да го продължи. Познавайки мислите на потребителя, вие увеличавате лоялността му, а с това и шансовете ви за продажба. Външен източник. Ако потребителят е дошъл не през реклама, а от определен сайт, тук ще бъде оказано от кой именно. Това може да ви покаже какво е заинтересувало потребителя. Топ 5 страници, които е посещавал най-много. Това ще ви помогне по-добре да разберете от какво се интересува клиента. Например, какви точно стоки е разглеждал най-много. Списък за сесиите за даден период. Носи информация за дата, местоположение, устройство, браузър и други. Стрелка до сесията. Избирайки я, може да видите подробна информация за всяка една от тях. Преминаваме в раздел Клиенти в сайта. Тук се показват потребителите, които вече са ви звъняли и в момента се намират на сайта ви. Ще подчертая още веднъж. Тук ще виждате само тези, които вече са ви се обаждали по телефона. Ако потребителят не ви се е обаждал и в момента е на сайта ви, тук няма да видите информация за него. За всеки потребител може да видите телефонен номер, страница на която се намира клиента, колко време вече е на сайта ви. Кликайки на трите точки, вие можете да се обадите на потребителя, да му изпратите SMS, да видите информация в Insider, както ви показахме преди, да копирате номера му. Допълнителните настройки на Ringostat Smartphone се отварят с клик в горния ляв ъгъл. Нека разгледаме всички от тях. Горната част отговаря за достъпността или статуса на вашия акаунт. Може да изберете една от следните опции. Онлайн. Не ме безпокойте за час, не ме безпокойте цял ден, което означава, че мениджърът ще бъде достъпен на следващия ден. Не ме безпокойте. Сега ще разгледаме настройките на приложението. Може да махнете тикчето винаги отгоре, така приложението ще се показва на втори план при използването на други приложения. Тук са достъпни различни езици на интерфейса. Вие може да променяте съобщенията и звуците. Тук можете да оставите звука по подразбиране или да качите собствени записи, или да регулирате силата на звука. В настройките на известията можете да спрете push известите за Messenger. В този раздел вие може да коригирате настройките на Insider. Може да промените периода в дни, за който се показва информацията за сесии и обаждания на потребителите, броя сесии, който може да видите за избрания период. Също така може да изберете дали да се показват раздел Summary за потребителя, т.е. общата информация, всички сесии за дадения период, 5 страници, които най-често е посещавал потребителя за избрания период. Тук може да промените броя дни, за който да се показват данните, максималното количество обаждания, които да се показват за избрания период. Тук има възможност да премахнете входящите обаждания, когато мениджъра вече говори с някой. Да добавите личен стън сървър. Какво е това и защо е нужно, може да попитате нашата техническа поддръжка. От настройките може да влезете в личния си профил, откъдето може да се свържете с нашите технически специалисти в чата. В раздел за приложението може да прочетете кратка инструкция и да се запознаете с условията за използване. Убедени сме, че ще харесате Ringostat Smartphone. Все пак този продукт е специално създаден за това сътрудниците от отдел продажби да обслужат повече клиенти максимално бързо и удобно.